Здравейте, аз съм Тото и вие гледате при Тото в моя канал Тото и Отов. Абонирайте се сега, защото така не ще го направите след колкото и ще да е време, а разговора ни. На гости ми е бащата на всички мои планове. Както и да ви звучи това. Като имаш план да ставаш рапър, този човек се появява като баща на това. После като имаш план да правиш медия, този човек се появява като план за това. Като имаш план да правиш продуцентска компания, този човек се появява като план за това. И всъщност си викаш, абе, май всичко е направено. Точно така. Това е човека, който кара всички в хип-хоп културата да си мислят, че нищо ново няма как да